Господин Киселичков, 0-0 бургаското дерби. Доволен ли сте? Хем сме доволни от точката, хем съжаляваме за пропуснатите възможности, които можехме да спечелиме 3, но според мен се получи един мъжки матч, един здрав матч, матч, от който мисля, че футбола и цяла България има нужда от такива мачове. Истински мачове, здрави мачове, чисти мачове, в които да се тръгне да се играе в футбол. Да, може би футбол отсъстваше в някои моменти от играта, преобладаваше борбата и единоборствата, но мисля, че се получи едно добро дерби и пак казвам, според мен трябва нашия отбор повече да съжалява, че не спечели победата. Втори пореден матч, като че ли градите предрешават крайния изход на двубоите на Черноморец? За съжаление е така, но радостното е, че успяхме да създадем тези добри ситуации, които можехме да отбележиме гол. Ако сме настоятелни, ако следваме това, което трябва да правим в учебно-тренировъчния процес и в мачовете, ще дойде момент, в който този проблем ще бъде превъзмогнат и съм сигурен, че ще почнат да се отбелязват и голове. Като че ли се вижда вече светлина в тунела в играта специално на Черноморец? Според мен още е рано да се говори за светлина в тунела. Има някакво подобрение от поведението ни в матча предния двубой, най-вече като агресията, като компактността, която предложихме днес, като тактическа дисциплина, която спазваха футболистите почти през цялото време. Това е според мен пробляска, иначе няма какво се заблуждаваме, имаме още много неща, които трябва да учиме и дано да се умеем да дигнем нивото още. Когато стане въпрос за дерби двубой, едно от главно действащите лица са съдиите. Как се справиха според вас? Според мен, пак казвам, че днес беше един изключително добър, оспорван матч. Най-важното е, че съдиите въобще не се забелязаха в терена. Георги Кабаков и неговата бригада се справиха отлично с матча и според мен, който да от двата отбора не може да има претенции за абсолютно нищо. Просто съдията беше перфектен и пожелаваме се всичките двубои, в които ни свират съдии, да бъдат по този начин. Благодаря.